Как говорим за Домино? Иванката, знаеш какво говорим? Естествено. Само Домино. Какво е Домино специално? Един специален десант ще поставя. Пази лаката! Пази лаките ми так! Как? Сам си добре! Само Имаш пази друг лаката! Фейсбук. Гърбай, гърбай! Е така си. Е това ти игра. Пази лакета! Папа. Ти си по-добре, само пази лаката! Давай, Попай! Айде! Не бързай, Попай! Е, това ти! Тръж така, тръж! Майка ти става.